Така, хора, днес ще правя видео. Така, да започнем с първото. Така, първото е това. Значи, по-миналото ми видео, което правих, така мисля, че се схванах. Това е тук. Чичо полицайко. И това тук. Да, схванах миналото ми видео. Чао. Чакай. Как ти забиемам? Да видя дали се така съм добър. 5 секунди. Абе, по-миналото ми видео. Дай пак. Добре. Аз миналото ми видео го направих за 3 секунди. Пак ли ба? 5. Значи, добре. 10. 2 диаманта. Айде стига, бе. Така. Добре, пак и добре. Сега друг ефект да пробваме. Аз съм водопаденце и аз съм на картина. Какво има на там? Какво има на там? Какво има нагоре? Нищо. О, вау. Аз много е готин този ефект. Ой, за моя ми се сън. Хапаме кола! Здравейте, какво напитка искате днес? Господине? Никаква напитка не искам, бе, господине. Добре, а тогава какво искате? Нищо. Чао!